Чувствам се отлично, така чувствам се във форма и съм готов на 100%. Да, със сигурност мина така време от последния път, когато бях в националния отбор, в мъжкия национален отбор, но със сигурност съм по-помадрял и се чувствам по-уверен в себе си. Надявам се, затова сме тук, да помогнем на отбора и така да дадем всичко от себе си. Всички футболисти, които бяха в младежки отбор, сега в националния отбор, в първия национален отбор, имат качества и са наистина много добри футболисти и затова съм сигурен, че ще успеем. Да, със сигурност е позитивна обстановката. Всички така сме настроени да вземем максимума от двата мача. И така се чувстваше едно по-специално, когато ще играеш на тези стадиони, където се играе световното първенство. И просто трябва да извлечем максимума от тия два мача. Еми със сигурност трябва да всеки от себе си да даде максимума, да се бори до последната минута. И според мен така може да излечем нещо и да ги победим. Според мен, ако ние вярваме в възможностите си и всеки се разделе, както казах, на 100%, във футбол всичко може да стане. Със сигурност колектива наистина е на много ниво. Също и футболистите, дори така по-опитните, помагат на нас. Затова съм съгласен с това, че наистина колектива е добър. И за мен е чест да мога да играя с тях. Като цяло да започнем с победа и така да постигнем добри резултати през 2022. За мен това е най-важното за националния отбор.